се на специалното откриване на Кинедок в Пловдив. Ние сме активист 38. В момента сме двама, но принцип сме трима. Поздрави от Миша, която в момента е в работа. Ние като продуцентска компания и като хора, които се занимаваме с документално кино, бяхме помолени от един институт по документално кино в Чехия да бъдем партньори на Кинедок България. И както ще видите във вашите брошури, които са тук на масите, това са 16 филма, които са от 8 държави. И в момента Кинедок върви едновременно в тези 8 държави за цялата година, като условията са прожекциите да се случват абсолютно безплатно за публиката и извън киносалоните. Ние избрахме такива места, където вече има някаква изградена традиция, където хората идват да гледат кино, където могат хем да се видят с приятели, хем да изпият нещо и да видят тези филми. Всъщност най-специалното на Кинедок е, че тези 16 филма са едни от най-успешните в